живея от 30 години в Швеция. В началото на 90-те години заминах там. Като в България съм завършил архитектура. Впоследствие започнах да се занимавам с живопис. Рисувам още в дете, така че не ми беше трудно да се прехвърли насочено с това. Интересното е, че когато човек отиде в чужбина, първият сблъсък с другата култура е неразбирането на езика и много често информацията, която получаваш е визуална. И това до голяма степен ме накара така да започна именно с картини и с това, което мога най-добре. И по този начин да се впиша в самия живот. Така че това беше до голяма степен тласък лично за мен да се насоча в тази сфера. Още преди да замина за чужбина, работех с приятели в списание Дъга. Да. Имаме комикси там с други колеги, те бяха по-възрастни, разбира се. Така че още от тогава, може да се каже до сега, се занимавам с това. Творбата, с която участвам в вашия конкурс, е един опит да се опитам да вкарам в рамка цялата тази история, която преди кирилицата или нашата азбука, която е в момента. И до някъде в нея съм вкарал и много от този мой интерес към историята, който се засили именно живейки в чужбина. Понеже човек, когато живее в чужбина, в един момент започва да се задава едни въпроси, които не чак толкова често се задава, ако си в родината. Тоест, откъде сме ние, имаме ли с какво да се гордаеме, откъде е тръгнало всичко. И колкото повече човек чете и колкото повече се навлиза в тази материя, тя може да бъде наистина завладяваща, много интересна и по някакъв начин се опитах да го предам този мой интерес към историята, не само към изкуството. Именно в това, което съм направил тук за тази случай. Аз работя с фигуративна живопис най-често. Имам и графика, имам дигитални неща, но основно, пак ако се върнем към това, защо работя така в техниките на старите майстори, понеже най-често хората могат, т.е. голямата публика от хора, най-често те могат да разбират най-добре това, което те вече са виждали по някакъв начин. И когато владееш техника, добра е живописна техника, примерно, е най-добре да им го кажеш на този език, на който ти можеш да се изкажеш най-добре. Моята картина е триптих и избрах именно в тази форма да я направя, за да мога да разкажа една много по-дълга история, но все пак да я разделя на няколко части, като идеята ми беше да пресъздам или по-скоро да разкажа тази история още от най-дълбока древност. Понеже много от хората си мислят, че нашата азбука е измислена в момента, в който Кирил и Методий се представили пред моравските князе, но всъщност тя най-вероятно е едно следствие на най-старата тракийска писменост, която е преди гръцката, и тези знаци, които са намерени, дори най-старите линеарни знаци са намерени в пещерата Бачо Киро и дори се разчитат от съвременните антрополози и лингвисти. Така че картината започва от, да кажем, още от неолитната епоха и стига до средновековието.
може да се каже, че когато разбрах за конкурса, това беше 2021 обаче, тогава имаше период на проучване, на създаване на проект и след което около месец и половина. Вдъхновението за един художник, самото създаване на една творба, обаче е свързано с вдъхновение. Тоест процесът на работа те вдъхновява и има желание да го направиш по възможно най-добрия начин. Самият проект и идеите, както вече споменах, имам голям интерес към историята и комуницирам с други хора, които работят именно в това. Повечето от тях дори не са и професионални историци. Но въпреки това разчитат историята по един нов начин, който аз също съм се опитал да направя. Да покажа неща, които може би някои хора са чували или са чели за това, но исках да ги представям по мой начин и визуално да достигнат до публиката по един директен път. Определено мисля, че такъв тип събития са искрата на едно ново възраждане, което аз лично много бих желал да се случи. Може да се каже, че аз както го усещам, за един народ е много важно да има едно самочувствие, не говоря дори за национализъм, говоря за една дълбока увереност, че ние сме наследници на може би най-древната култура в Европа и дори една от най-древните култури в света. И че много от нещата, които четеме или виждаме, те са всъщност едно последствие именно на нашите предци, това, което те са създали още хиляди години преди другите така известни цивилизации, египетски, месопотамска, гръцка, римска и така. Успях да разгледам набързо изложбата и има... Първо, много ми хареса, че има толкова много участници, което показва, че има голям интерес, както сами аз участвах с желание. Явно има много други хора, които са го направили и това е наистина постигната до някъде една от целите. Първо, много артисти да участват и второ, да се създаде един форум, посетителите да има какво да обсъждат и да се запали или т.е. да се разгори интереса повече в хората и в обществото. За първи път участвам в историческа изложба. Това е факт. И наистина ми харесва цялото обкръжение тук, това, което правите. Много добър фон за такъв тип изложби. Изложбите, които съм участвал, най-вече те са или артфайр, такива като изложения за картини и те са по-скоро насочени така комерциално, галерии, които продават, колекционери, които идват. Този тип изложби или този тип работа най-вече става по поръчка. Тоест, обявяват се конкурси за, примерно, различни теми, исторически или свързани с някакви музейни експонати. И не е много често срещано, поне аз не съм го срещал, този тип на организиране на събития. Първо бих им казал, че най-добре е, ако могат да дойдат с децата си, с внучета, деца. По този начин младите хора могат наистина да бъдат вдъхновени от нашата история, от това, че има толкова хора, толкова творци, които искат да я пресъздадат и живеят с нея. Искат по някакъв начин да участват. Така че това бих им пожелал. Ако могат
да дойдат с колкото се може повече свои роднини и най-вече с децата, които наистина ще поемат тази част от историята в себе си и ще имат интерес да продължат по някакъв начин да се интересуват и да участват. Въобще да бъдат българи.